Genau. Oh. Meinst du, es sollte Dad Jossen? Ich tu ein. Osem de seti pe česti vok. 30 ноември. Последният ден на ноември. Ще има два влога. Някакви аниме фенове тука пишат. Окей. Та, майка ти се връща в око. Не ми влязло нищо в окото, просто ще пада 24 часово игране на игри. Вчера не успях, издържах 7 часа. От 4 до 11 часа вечерта. Сега ще е от 8 до 8 утре. И ще се опитам да е до 8 до утре. Ако е до 8 до утре, все едно е нормален ден, само че ще трябва да играя, а не да лежа по цял ден. И да гледам YouTube! И да гледам GTA 5 компилации с тъгла е в моменти как колата се обръща. Как колата е така и прави лопа и става пак така. Или примерно от тука скача и става тука с тънт. Ола, какво направих? Какво направих? Какво направих? Какво направих? Какво направих? Какво направих? Много забавно. Много забавно. Няма що. Ух, от тази тъпоти тук е всяка ето на тахме заболявам. Ужас. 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 Викайте ли нека? Викайте ли нека, че ме сърби дясната ръка? Викайте ли нека, че ме сърби дясната ръка, аз ще дам пари. Викайте ли нека, мама му вела. Викайте ли нека? Викайте ли нека, боже. Тя не натисна. О, да, верно светка. Е, тук е една лампичка. Светка. Лампичката светеше. Лампичката светеше, Шужана. А дете нямаше.